Така, и ето и втора част. Пуснах си музика от Jukebox. Дано да правя правилно капана. Но за да стане, трябва да сте на survival и човека, който е при вас, да няма никакви айтеми или кирки такива. Излез само да искам да видя нещо. Стройки. Окей. На място трябва ни Iron врата, т.е. Iron Door. Така. Чакайте, пак са стъмни, трябва да сложа торчове. Е така по-далече са. И това е как може да си направите капан. Всъщност. Да го огради в един кръг и хем да ни влизат зомбита, защото съм ги пуснала. Мисля, че така е добре. Окей. Така. Дано да го правя ясно. Така. Трябва да оставите една малко дупка от едно блокче, за да може да се види какво се предлага и не трябва да капана да го правите в... Извинете ме, заплетах се така да го правите в сървър с много играчи, такъв към мултиплеер сървър, понеже знаете, че има един брояч, който след къде си 60 секунди ще се изчезнат всички айтеми, а идеята е и не трябва да сте на креатив режим и не трябва да има кирка човека, защото може да избяга много лесно от капана. Целта да е пълен, но да е на survival и да няма никакви неща, за да може да не избяга. Всъщност това не е оригиналната версия на капана, аз го правя по мой начин, но понеже малко съм го позабравил, но това ще стане работата. И така. Включих и звука, за да може да се чува горе-долу какво правя.
Така, мой канал по принцип е доста неизвестен, но се надявам, че ще се взема в ръце и ще го направя. Ще снимам и поредици, ще снимам и с приятели. Тъй, че... Окей, горе-долу трябва да се получи нещо такова. Сега ни трябва още една притеглища плоча, обаче винаги да е каменната. Слагате я пред Iron вратата. И... така. И да кажем... сте оставили диамантите. Нещо при мен не се получава. И... влизам на Game Mode. 0. Т.е. Game Mode 0. Ето. Вече има поредица от дискове, така нищо няма и се получава това. Добре, тук не мога. Взимам си диамантите, айде имам стак. Тук не мога, тук не мога, тук не мога. Слайм. И е слаймал. Извинете, объркала съм нещо. Тук така и ще се получи това. И понеже има Iron Door, не може. Това е първия капан. Моля, харесайте клипа. Ще има и още един. Но ще е във втория клип. Аз съм Мария и благодаря, че гледахте.